И мисля, че можем да започнем с първия лектор за днес. То е Любен Бориславов. Той ще ни говори за 3D принтиране и open source инструменти за бързо прототипиране. Нещо, което изглежда супер интересно. И оставям ви на него. Здравейте на всички. Чувате ли ме добре? Радвам се за което. Така, днес ще представя една лекция за 3D принтирането и различни инструменти за бързо прототипиране, които са open source. Тази презентация и изобщо целият проект е изготвен от мене и Борис Яначков, който може да бъде забелязан там в публиката с шапката. Така, една кратка предистория на цялото нещо. И аз, както и Борис Яначков, имаме бекграунд в химията. И когато човек се занимава с някакъв вид техническа или инженерна наука, в това число химия, физика, до известна степен на компютърни науки, винаги, даже и добре да живее, един ден му се налага да реализира някоя своя идея хардуерно, материално. И какво се случва тогава? Тогава човек трябва да изгради идеята си или от метал, или от някакъв полимер. И за да стане това в общия случай, не може да се извърши с някакви налични в гаража инструменти, защото резултатите, постигнати с налични в гаража инструменти, понякога даже и за прототип не стават. И за това човек трябва да се обърне към някой, който да му изработи дадения обект. В това число човек, който се занимава с 3D принтиране или човек, който се занимава с труговане или с фрезоване. И общата характеристика на тия хора е, че те колкото по-добри са, толкова са по-заети. А колкото са по-заети, толкова по-бавно се случват нещата. Тоест сценария, в който човек става сутринта с някаква идея, начертава я и дава идеята си за изработка и идеята е изработена до, да речем, края на деня, е доста невъзможен. Обикновено цялата тая процедура се разтяга в продължение на доста по-дълго време. И така ни дойде идеята да се захванем с технология за бързо прототипиране, която да си направим сами и да е в нашите ръце и под нашата отговорност, така че да може точно това, което ви го описах, да се случи. Да се материализират различни обекти значително по-бързо. И този тип производство на технологии, които са в единични бройки, най-вече за прототипи, известен като бързо прототипиране. Това нещо е полезно, когато трябва да пробваме различни идеи и общо взето значително се повишава скоростта на цикъла проблем-решение. И както съм показал тук една полушеговита картинка, обикновено когато човек започне да решава един проблем, възникват 10 или голям брой нови проблеми, които започват да се разклоняват дървовидно. И респективно времето за решаването на всичко нараства значително. А целта на технологиите за бързо прототипиране е намаляването на точно този овърхед от чакане на различни обекти да бъдат изпълнени. Така, сега на нас много ни се щеше да можем да правим обекти от метал. Обаче всички знаем, че правенето на обекти от метал е сравнително по-трудно. И затова се насочихме към 3D принтирането и производството на обекти от полимери, което довежда до една класическа за цялата човешка история един вид битка или, знам ли, обуславянето на два вида технологии. Това са адитивните срещу субстрактивните технологии. Адитивните технологии са такива, в които човек започва от нищото и постепенно добавя материал, при което в крайна сметка бива изграден един обект. А при субстрактивните технологии обратното. Тогава започваме от някаква заготовка, от някаква суровина, която постепенно отнемаме материал от нея до получаването на крайния и обект. Така, като пример за адитивна технология е зидането и 3D принтирането, а субстрактивни технологии са, да речем, правенето на мраморна скулптура от заготовка от мрамор, постепенното издялкване и изчукване и фрезоването. Грубо казано, тогава общо взето при този процес се отнема метал от начален метален блок. Така,
Като правило, субстрактивните технологии позволяват по-голям избор от материали, с които може да се работи, и позволяват също така по-голяма точност. А от друга страна, плюса на адитивните технологии е, че позволяват изграждането на обекти с кухини, което при субстрактивните технологии е доста по-трудно. Там обектите трябва да бъдат изградени от два полуобекта, за да има кухина в тях. И имайки това предвид, решихме да се насочим поне в началото към адитивните технологии, към 3D принтирането, защото 3D принтерите са като правило по-лесни за изпълнение като конструкция, не се нуждаят от такава здравина, за да могат да режат метал. И общо взето това ни насочи към 3D принтирането. Основната концепция при 3D принтирането е, че имаме CAD схемата на триизмерен обект. Какво се прави с този обект? Общо взето обекта бива нарязан на множество слоеве с така наречения слайсър. Това е софтуерен процес. И след това бива генериран G-код, който G-код на практика е сет от команди, който казва на принтера как да се движи. И в края на краищата обекта се изгражда слой по слой до постигане на крайното нещо. Така, тук представяме накратко технологиите за 3D принтиране с полимери. Значи това са най-главните технологии, всяка една от тях има различни разновидности и нюанси, но главните са това. Една от най-старите, датираща някъде от 60-70-те години, общо взето от момента, в който е могло компютърно да бъде управлявана глава, която прави нещо, е така наречения Fused Deposition Modeling. Тук на картинката може да видите резултатите от този метод на принтиране. Това всъщност е една фигурка, която даже сме принтирали ние с нашия принтер, който ще покажем в последствие. Един друг метод за 3D принтиране е стереолитографията. Там човек общо взето тръгва от смола, която смола бива изпечена в съответната форма с инфрачервена светлина. При което се получават всъщност фигури с доста добра разделителна способност и доста добро качество. Освен това има смоли, които могат да бъдат гъвкави, така че това позволява правене на различни гъвкави и гънещи се обекти. Нещо като минус на метода е, че смолите на практика са сравнително скъпи. Доста по-скъпи от филамента, който се използва за FDM-а. И де-факто най-скъпата и трудна за осъществяване технология за 3D принтиране са технологиите, базирани на лазерното синтероване. Лазерното синтероване може да се ползва за 3D принтиране както на полимери, така и на метали. Нещо, което трябва да се каже за лазерното синтероване, е, че все пак там общо взето това, което се прави, е, че полимера или метала под формата на прах се вдухва с инертен газ, който инертен газ се облъчва заедно с лазер, и при облъчването с лазер се развива доста висока температура, благодарение на която частиците полимер се затопяват и запояват едни в други. Това се казва синтероване. Нещо като проблем на този метод са големите температурни градиенти. Т.е. много бързо частиците се загряват до много висока температура и след това се охлаждат съответно бързо. Така че това трябва да се има предвид при избора на материал за тази технология. Той трябва да може да устоява такива високи температурни градиенти. Така, следващия въпрос беше, който си зададохме, беше как, нали, може да си направим 3D принтер. И горе-долу констрейнтите, които сме спазвали, бяха следните. Сега искахме 3D принтера, ако може да струва минимално количество и да може да прави колкото се може повече неща. Нещо друго, което беше важно за нас, беше механичната устойчивост. Механичната устойчивост на самата рамка, на носещата конструкция на 3D принтера, защото при този процес на 3D принтиране, тъй като имаме движение, това означава, че имаме ускорение, съответно с положителен и с отрицателен знак, защото когато принтираме някакъв обект, нали, да речеме главата е спряла в тази позиция се ускорява и стига до една постоянна скорост, след това се забавя и стига до другата крайна точка и след това пак се ускорява и забавя, при което при бързи скорости, ако главата е тежка, това създава вибрации в цялата конструкция и затова искаме устойчива конструкция, която държи на вибрациите и не се деформира съществено от тези вибрации.
Другото нещо, което искахме от тази машина е да постигнем възможно най-висока точност и възпроизводимост на резултатите. Съответно, ако принтираме купчи 20 на 20 на 20 мм, искаме консистентно да може да принтираме купчи с 20 плюс минус, да речем, 500 или 1 десета като размерности. А не веднъж да е 15 мм, а другия път да е 25 мм. Това говори за лоша конструкция. Искахме нашата машина да може лесно да се скалира като размер, да може да съществува от някакъв доста малък размер до някакъв съществено голям размер. И искахме устройството по възможност да може да бъде модифицирано и прилагано за някакъв друг вид операции, освен 3D принтиране. Така, това, което прави човек винаги, когато започне някакъв проект, е да направи някакво проучване. Съществува един сайт RepRap, който събира голям брой open source проекти за 3D принтери, които си струва да бъдат разгледани, когато човек се опитва да проектира своя конструкция. Едни от най-разпространения вид 3D принтери са 3D принтерите тип Prusa, каквито са показани на двете картинки. Те са доста добри машини, на практика доказали се и налични са под формата на готов продукт, налични са под формата на китове, налични са под формата на хиляди проекти за самостоятелно правене. Обаче преценихме, че този тип конструкция не би ни свършила работа на нас, защото тя е сравнително по-лека, по-малка, не се ескалира толкова лесно като размери и на практика се опитахме да видим за някаква по-устойчива конструкция. Това, което забелязахме там, беше 3D принтерите, базирани на системата CoreXY, за която ще спомена след малко. И тези принтери на практика отговарят на повече от нашите изисквания. Първо, те могат да бъдат направени като солидна алуминиева рамка, която е устойчива на различни тресения и вибрации. И другото нещо е, че на практика човек може да олекоти движещите се части максимално, така че да постигне максимално бърза скорост. И на практика при този тип принтер, показан на картинката, може да видите, че всъщност системата, която прибутва влакното от полимера, с който се принтира, се намира върху каретката, която принтира. В нашия дизайн решихме да избегнем това, защото така намаляваме масата на каретката с около 300 грама и избягваме ефектите, които на практика по-инертната и по-тежка каретка води, които са при съответно спирането и тръгването при ускорението да се наблюдават по-големи вибрации и деформиращи системата. Така, системата CoreXY си струва да се кажат няколко думи за нея. Това е концепция и на кинематична рамка, чиято схема е показана на тази картинка. На практика за движение по две оси се използват два задвижващи елемента, два двигателя и два ремъка, които са монтирани по показания на схемата начин. Кинематичните уравнения на системата са показани също на картинката. Този човек Иан Мойер, който я предлага и който съответно предлага следната конструкция, която е от алуминиева плоча, която е водно изрязана. Така, следващото нещо, с което трябваше да се справим като решение, беше да изберем контролер, фърмуер и софтуер за 3D проектиране. В тази област е направено много и преценихме, че ние ще използваме готови open source решения и че не може да предложим някакви, кой знае какви подобрения за тях. Като основен микроконтролер използвахме Arduino Mega, което се базира на Atmel ATmega 2560. Това е 8-битов микроконтролер с доста пинове, който може да контролира на практика такива големи комплексни системи. Хората са проектирали и направили RAMP с 1 и 4. Това е shield, който общо взето пренасочва GPIO-тата на Arduino-то по начин подходящ за формиране на 3D принтер. Платката беше поръчена готова платка и беше използвана без някакви чувствителни модификации. Единствената модификация, която направихме, е тъй като масата за подгряване, hotbed-а на 3D принтера дърпа доста много ток, и MOSFET транзистора, който се използва за да
командва температурата, нагряването на тази маса, на практика се прегряваше доста в процеса на операцията, защото през него минаваше доста ток. И заради това нещо му сложихме радиатор, който се вижда на снимката. Е, тук може да го покажа. Ето. Той радиатор е допълнителен и вентилатора. Един друг малък проблем на тази платка е, че тя подава към Ардуиното директно захранващото напрежение, в нашия случай 12 волта, и разчита на линейния регулатор на Ардуиното да го редуцира до 5 волта, обаче линейните регулатори имат неприятното свойство, че общо взето превръщат допълнителната енергия в топлина и така самия регулатор на Ардуиното се нагряваше доста и затова една възможна промяна е изнасяне на линейния регулатор на платката и слагане на по-мощен линейен регулатор, който може да носи повече ток. Така използвахме Marlin фърмуера. Общо взето това, което прави този вид софтуер, е да интерпретира G-код. Той е G-код интерпретатор. G-кода може да бъде четен от SD карта, може да бъде и стримван директно по такъв виртуален сериен порт. Общо взето софтуера работеше доста добре, не сме имали някакви съществени проблеми с него. Единствената препоръка е, ако се наложи човек да стримва съответно G-кода по въпросния виртуален COM порт, е важно да използва хубав USB кабел, защото смущения по USB кабела могат да нарушат комуникацията, която като за сериен порт е сравнително висока по скорост. И за 3D проектиране на повечето от конструкциите беше използван FreeCAD, който е доста добре реализиран софтуер за 3D проектиране и свободен. Така, след това започнахме да строим машината. Както може да видите, това са първите стъпки. На практика използвахме такива Т-образни алуминиеви профили, за да направим рамката. Когато човек прави такива рамки, е важно да ги сглобява върху някаква равна повърхност. Домашен вид равна повърхност е някакъв бар плот гранитен, възможно най-равен, защото иначе рамката се получава посукана. Така, в малко по-сглобен вид прототипа изглежда по този начин, който може да видите тук. Да, малко вързан с тел, да, малко залепен с стиксъл, обаче успяваш да принтира разни неща. А какви неща ще видим след малко. Сега трябва да покажем първите резултати. Те не са твърде впечатляващи. Вижда се, че има доста проблеми, общо взето нещата не излизат както трябва. И съответно започнахме да се справяме с проблемите един по един. Първия проблем е въртящия момент на стъпковите двигатели. Общо взето, какво се случи при нас? Ами, имахме стъпкови двигатели от флопита за 5-инчови дискети. И си казахме, добре, сега не е ли крайно време да спреме да се спъваме в тия неща и да хванеме и да ги инвестираме в нещо? И го направихме. Ситуацията изглеждаше като win-win. Един буклук по-малко в гаража и една работа, която се извършва значително по-добре. Проблема на тия двигатели обаче е, че те са високоомни. И бидейки високоомни, дърпат по-малко ток и имат по-малък въртящ момент. Което, като се замисли човек, е много подходящо нещо за флопи, защото при флопито нямаме нужда от някакъв жесток въртящ момент, за да съответно отваряме и сваляме дискетата на нейното място. Обаче за 3D принтирането не е така. Там трябва да може да движим съответно каретката, която носи 3D принтиращата глава. Както може да видите, при този тип проблем, общо взето става следното нещо. Стъпковия мотор изпуска стъпка, защото няма достатъчно въртящ момент, че стъпката да се извърши. И всичките разстояния при стъпковите мотори са измерени на база броя стъпки и съответния коефициент линейен, който е стъпки за милиметър. И както виждате, след като избяга един слой, 3D принтера започва да принтира отделните слоеве на отделни места в пространството и не се получава нищо полезно. На практика сменихме стъпковите мотори с доста по-мощните NEMA 17, които елиминираха този проблем веднага и без нищо. Така, един друг проблем, то е
класически проблем за 3D принтирането. Той се отнася до общо взето до това, че човек, когато 3D принтира, е важно много съотношението на температурата, температурата на първия слой, охлаждането на принтирания материал по времето на принтиране, и когато не са намерени оптимални стойности за всичките тия параметри, се получава една и такава работа, доста изкривени обекти. На практика това се оправя от настройките на слайсера и се оправя с наличието на известно количество опит и с добавянето на вентилатор, който охлажда материала директно след принтиране. Така, другия проблем, който имахме с нашия прототип, беше стабилността на конструкцията. Все пак ние искахме да свършим работа бързо, така че прототипа беше залепен с плюнка, вързан с тиксо, мудан с тело и залепен с топъл силикон. Въпросът е, че тия конструкции, макар и привидно вършещи работа, доста шават, а шавайки доста, това се отразява зле на качеството на продукта. Един друг проблем беше опъването на ремъците. Той си е пак класически проблем за 3D принтерите. Решава се с едни такива пружинки, които човек може да си купи от магазините за 3D принтиране срещу, не знам, няколко стотинки до левчи броя, или да се извади от щипки. Ние, разбира се, разчитахме на втория вариант. Така, един друг проблем, на който попаднахме, когато малко по-натам пристъпихме в девелопмента, беше износването на дюзите. Оказва се, че по влакното от PLA се натрупват различни прахоляции и буклуци с абразивни свойства, и когато човек прекара към 2 кг материал през една дюза широка 400 микрона, то дюзата се деформира и накрая де-факто. Сега тук е доста светло и снимката не се вижда много добре, обаче финиша на частта е по-лош именно заради това деформиране на дюзата. Така, след известно време успяхме да отстраним тия проблеми един по един и тогава обектите, които бяха принтирани, започнаха да придобиват значително по-добро качество. На практика, да, отново имаше известен брой осенъци, които обаче можеха да бъдат отстранени лесно с минимален постпроцесинг на детайлите. Освен това, повечето от тях можеше да бъдат отстранени с по-добри настройки на слайсера, което пак е въпрос на опит. Така, това са още малко 3D принтирани обекти, които са малко по-добри като качество. Един гущер, който е принтиран така, че да може да се движи, полиморфично изкуство, както и елемента за една игра Катан, която някакви приятели намираха за много вълнуваща и искаха да им принтираме. Успяхме да принтираме също така разни други работи, части за арбалети и подобни неща, пак които бяха интересни на нас и на някакви хора около нас. Така, и приключвайки с този тип лигавщини, може да се окаже, че 3D принтирането върши работа и в някои реални условия. През 20-та година, както си спомняте, удари COVID-кризата в нейното начало. И тогава се оказа, че елементарният продукт, който е шлем срещу хвърляне на пръски, се оказа крайно дефицитен. И затова трябваше да бъде намерен начин да бъдат произведени такива продукти. Единият от начините беше 3D принтиране, и тук показвам 3D принтирани шлемове, които успяхме да изпринтираме. Заслугата на това е най-вече на Борис Яначков. На практика, да, това не е една от най-ефективните технологии, когато човек трябва да произведе серийно някакви неща, обаче когато няма друг избор, и тя става. Така, както видяхте, тая платформа може да се поддава лесно на различни операции, които не са 3D принтиране, обаче пак се нуждаят от координатно позициониране. С нея могат и приставка, защото главата е така направена, че да може лесно да се сменят приставките, да бъдат изграждани различни обекти от гелове, могат да бъдат рисувани двуизмерни изображения, например човек може да вземе някакъв маркер и да изгради някакъв прототип на печатна платка,
което е по-бързо от тонер трансфера и по-бързо съответно от поръчването на платката и чакането. И може с различни 500 мВ лазери да бъдат изрязвани различни тънки детайли, като тънък картон, хартия, могат да бъдат гравирани разни неща, като например дърво. Освен това, машината може да бъде използвана за pick and place, т.е. да хваща някакъв обект и да го пренася някъде и да го оставя. Пак благодарение на системата Core XY и на улекотената конструкция на главата, тя може да прави това съответно доста бързо, което е една от характеристиките на pick and place машините. И всъщност започнахме да правим някои неща. Това са някои от стъпките в това направление. Това е държач за спринцовка. Това се отнася до точката с различните гелове. На този държач може да бъде монтирана спринцовка и да бъде принтирано нещо с някаква гелообразна текстура. Един пример за това е принтирането на някакви орнаменти върху торта, но може да бъде използвано за много други. Може да се нанася термопроводима паста върху някакъв текстилен материал, така че той да бъде опроводен. Може да се правят различни гарнитури от такъв материал за течна гарнитура и уплътнения, които уплътнения често са трудни за изрязване. Такъв тип неща. И общо взето с това мога да приключа моята лекция и да оставя един такъв вагон, който добре символизира проекта, заедно с това, което е написано на него. И нещо друго, което искам набързо да отбележа. Едно, тук има QR код, с който не знам отдалече може ли да бъде сканиран. Ма реших да го сложа да оцените представянето. И другото нещо е, че на ето този адрес в GitHub може да намерите чертежите на 3D принтера. Тъй като в последните няколко месеца и седмици имахме доста работа, те не са в съвсем завършен вид, обаче се очаква съвсем скоро да бъде апдейтнато репозиторито. На практика вътре се съдържат степ файлове на всичките елементи, както и цялото асембли, така че степ файловете могат, ако искате да ги 3D принтирате, ако искате да ги дадете за изработка на CPU фреза, И да, ако имате нужда от някаква помощ или обекти при изработката на това нещо, също така може да се обърнете към мене на посочения имейл. И благодаря за търпението. Очаквам въпроси. Някой са за въпроси? Явно си бил достатъчно изчерпателен. Или досаден. Не. Благодаря ти много за този толк. И аз благодаря за възможността. Заповядай.